Здравейте, аз съм Роберта Колева, а вие сте с антропологика, серията на канал 4 за антропология, социални и културни проблеми. В досегашните пет епизода обсъждахме теми като национална идентичност, субкултури, протестиращия човек, ню-ейдж културата и темата за социалния пол. Сега дойде време да закрием този сезон с последния ни шести епизод, който е посветен на една много навременна тема в контекста на местните избори в България, а именно темата за града, гражданите, местната демокрация и гражданското участие. Ще си говорим на такива въпроси, като а, какво прави един град-град, какви са проблемите и възможностите пред съвременните градове, как да ги изследваме, какви са градовете на бъдещето, какви са европейските перспективи към развитието на градовете и възможно ли са изобщо те в един град като София и в българския локален контекст. На такива въпроси ще си говорим с доцент доктор Евелина Стайкова, която е политически следовател и ръководител на Департамент политически науки в Новобългарския университет и автор на ето тази книга, която ще бъде фокус на днешния ни разговор градски политики и, местно, и местна демокрация нали така, в, в, в България в 21 век. Здравейте! Здравейте, Роберта! Много се радвам, че ще си говорим точно с вас на тази тема, защото както започвате и в книгата си, именно градът е звездата на 21 век, там където се ражда или там където е сърцето всъщност на демокрацията днес. И е много интересно, че това, което засягате, че все повече хора днес се идентифицират именно с града, а не толкова с нацията. Да, много интересно наблюдение, което а, не по повод написването на тази книга, за което ви благодаря, че ме връщате към нея, защото минаха няколко години, откакто тя беше написана. 2020. Ето, 2020 да, но ето, че а, нито аз съм загубила любовта си към града, нито темата е престанала да бъде толкова актуална, колкото беше тогава, когато седнах и написах книгата. Но това наблюдение. А, че хората все по-често се идентифицират преди всичко с градовете си, а не с националната държава или с националната идентичност, стана ясно по време на терена на моята докторска дисертация, когато общивах с мигранти, защото тя беше посветена на миграцията и гражданството, как миграцията променя концепцията за гражданство. И там ме изненадаха колко силно хората се идентифицират с града, от който идват. Когато питах някой от къде си, в София правех интервюто. Те не ми казваха от Германия, ми казаха ми от Мюнхен mm -hmm. или от Париж, или от някой друг, някой друг град, от откъдето идоха. Оттам тръгна разплитането на и всъщност, пораждането на тази любов към града като толкова силен идентификационен топос, толкова важен център за съвременния свят, но и за човек, за индивида. Ами, действително има градове, които, а, за които ние първо се сещаме преди държавите им, като Нью Йорк, като Париж, като Дубай. Да, да това е, а, бих казала, че е непременно феномен на 21 век, uh -huh. а, защото а, емблематични градове, градове-държави дори, ако се върнем в античността още, можем да открием такива примери, в които наистина града е бил двигателя. Центъра на движение, още в а, предходни а, етапи от развитието на човешката цивилизация. Но и днес, в а, контекста на глобализацията, на дигитализацията, виждаме как градовете успяват да капитализират, включително имиграцията, всички тези процеси. И някои от тях успяват да ги превърнат в тяхна добавена стойност, mm -hmm. в нещо, от което да печелят и да се развиват по-добре от други. Както при концепцията за отворените градове, за която ще си говорим със сигурност малко по-натам в епизода, но предлагам да открием темата за града с въпроса какво изобщо е града и какви са неговите основни характеристики, а защо не и да поговорим и как изобщо се раждат градовете. Първо трябва да си дадем ясно представа, че не можем да зададем еднозначен отговор. Кой град? За кой град говорим? Mm -hmm. Българския? Европейския? Съвременния, <laughs> т.е. големия, малкия, тъй като градовете имат, разбира се, че могат да се открият тенденции, слава Богу, това позволява по-добре да ги познаваме, да ги анализираме, да ги управляваме, но все пак локалният контекст, както казахте вие в интрото за днешния епизод, е много важен. Така че за кои градове ще си говорим е съществено. Сега, как разглеждаме града, също е много важно. За да кажем кога се е родил. А, ако се върнем към по-класически изследователи, ще, ще видим, че града не е само физическа плътност, той е и морална плътност. Тоест, не можем да смятаме и да възприемаме града единствено като някакво географско понятие, като някаква територия, на която пребивават хора, защото това не го определя като град. Онова, което превръща селището, населеното място в град, е специфичният начин на градски живот града с неговите граждани. Гражданите превръщат селището да, в, всъщност в град. Така че града се ражда, разбира се, може, може да се каже, че се ражда преди много години. Първо, че се ражда почти едновременно на много места по света, някъде 5000 години преди Христа, Месопотамия, но и Древен Египет, и в Древен Китай започват да се появяват селища, които да наподобяват това, което представляват днес градовете, именно да съсредоточават по-голяма концентрация от хора на тяхна територия, които да споделят общи социални правила, норми, да се опитват да ги регламентират, т.е. да се появява някаква форма на административно деление, обезпечаване, да се занимават с за специфичен тип дейности. Не селски, uh -huh. не аграрни. Т.е. трябва да имаме а, специфичен тип занимания на хората, разделение на труда на хората, които пребивават на това място. И другото, което казват а, изследователите е постоянство, т.е. соседналост. Uh -huh. Тогава, когато човек се спира да пътешества и осяда на едно място и започва да се занимава с... А, друг тип дейности, работа, тогава започват да се появяват градовете и да се развиват до степен, до която ние ги познаваме днес. Тоест, очевидно става дума за едно осложняване на живота и на човешката култура 5000 години преди Христа. Не случайно, всъщност, точно тогава това, което предшества градовете, е земеделската революция, появата на земеделието, натрупването на едни ресурси, които вече трябва да започнем да се разпределят и появата на пазара, който е основен топът, знаем, а, на града. Но въпреки, че често сме склонни да противопоставяме селото на града, трябва да, да имаме предвид а, точно това, че сградът като че ли не може да а, съществува сам, без връзките си с селото и с продуктите, които идват от селото. Категорично. Не можем да мислим, особено съвременния град. Той не е в състояние да оцелява без да бъде в непрестанна връзка с заобикалящите, ги, насел... за го населени места. Други градове, по-малки градове и села. Тъй като съвременният град в голяма степен е средище наистина на наука, на високи технологии, дори промишлеността, която пък е характерна за индустриалната революция, нали, този бум, който по някой път се свързва дори с градската революция, възприемана като такава именно по времето на индустриалната революция, вече не е валидно, защото всички тези неща са изнесени извън големите градове, които ние сме свикнали да възприемаме като градове. Аз за това казвам, че много важно да имаме представа, че няма единна дефиниция, не съществува, не можем да определим еднозначно града по никакъв начин. Разбира се, това са части от постколониалните критики към изследванията на града, защото голяма част от изследователите на градовете са в глобалния север, в Западна Европа също, Точно така. но пък се пропускат такива феномени, като постсоциалистическия град, например. И да. градовете в Африка, Африка или в Азия, които могат да имат съвсем различен облик и съвсем различен градски живот, културни е взаимодействия. И начина по който обясняваме северните градове, европейските, северноамериканските и не само тези концепции те не обясняват. Тези феномени, които наблюдаваме в други части на света, mm -hmm. не са съвършени. То за това има различни подходи. Единият е да се опитаме да работим на принцип на конкретния случай, да анализираме конкретния случай и през него да обясним ситуацията. Другият е да се опитаме да се отдалечим максимално да направим някакъв глобален поглед и това всъщност е подхода на повечето, дори международни организации, които, това е малко по-консервативна гледна точка, в която всичко се квантифицира. Колко хора живеят, каква е производителността, какви са преките инвестиции, какви са, каква е индустрията, с какво се занимават хората, нали, по този начин да опишем градовете. Но това поставя градовете в пак казвам, в една рамка, от която те много често излизат, защото всеки mm -hmm. град е уникален, той е един жив организъм и да го поставиш в една такава клетка, за да го обясниш, някак си не е съвсем пълноценно. То върши работа, за да набележиш все пак някакви тенденции, но със сигурност не може да обясни всичко в дълбочина. Така или иначе, ми се струва, че има една характеристика на града, която може би можем да считаме за универсална и това е хетерогенността на града. Категорично. Да. А именно това, че в града се срещат всякакви хора от всевъзможни, ако използваме думата класа, която не е във всички исторически периоди нали, актуална, различни култури. Категорично. Хетерогеността е, може би, наистина един от най- ярките белези ако искаме да отличим града от селото. Mm -hmm. Хетерогенност, за съжаление и алиенация, т.е. едно такова отдалечаване на гражданите един от друг. Не го казвам непременно, казвам за съжаление, защото като кажа алиенация, в повечето случаи човек има негативна конотация по отношение на това, което се случва. То не непременно mm -hmm. води до някакви негативни последствия, защото не винаги това означава сегрегация, не винаги това означава да се получават дори. И гета, което е друга гледна точка а, за градовете, но да, а, микса, сложността на пастротата на града го отличава категорично от а, селата, където са значително по а, хомогени mm. общностите, които живеят. На, да, Тионис, например, говори за разликата между общност и общество, което се образува е. в големия град или пък на Вебер, механичната солидарност и органичната, това, че в по-малката общност в селото сме свикнали да залагаме на кръвните отношения, пък вече в града всичко се анонимизира и става въпрос за работа. Точно така. И не се познаваме. Но пък, понеже казахте, алиенацията не е само минус. Един от а, плюсовете на тази анонимност и алиенацията в града е, че човек вече може да бъде какъвто си иска, без да бъде строго съден от... Строгите морални норми, които са в по-малката общност и в а, селото. Така е. Но трябва да кажа още нещо, защото а, съвременната урбанизация и за още целият урбанистичен процес, той, а, той е парадоксален. Той дори в него вътре има непрестанни сблъсъци, парадокси, напрежения, които се случват. Така, например, както сега с вас казваме, а, хомогеността е по-характерна за селото, хетерогеността, сложността, пастротата е по-характерна за големия град. Дори в България, това нещо бива разбито, този мит, този стереотип по отношение, например, на възприемането на селските региони, може да бъде разколебано. Имам такива наблюдения през един голям европейски проект, който изследва как в планински, гранични региони и села всъщност има такава пастрота, каквато ние не подозираме. М -м, ами то напоследък станаха много а, популярни практиките да се връщаме към. А селата, т.е. имаме миграция не само от селото към града, ами от града към селото да. и може да видим много чужденци в българските села. Точно това. така, има. Това е, те са два различни процеса приличат си. Едното е дауншифтинга, това е изнасянето на градския човек, който започва да се връща в не толкова силно урбанизирани райони заради ритъма на живот, заради качеството на живот, цената на живота и така насетне. Горе-долу поради същите причини, миграционният феномен за България конкретно, но не само за България, той пък започва да захранва пак казвам, по сходни причини, мотиви, привличащи фактори, такива по-малки населени места. А, засегнахме вече частично темата за голямата градска революция, т.е. индустриалната революция. Да. да поговорим малко повече за това как а, тези процеси променят съвременните градове. Разбира се, тук пак се налагат някакви обобщения, но какво като общи процеси може да очертаем. Преди всичко, индустриалната революция е свързана с а, а, превръщането на градовете в, силна в силни притегателни центрове, където много хора отиват за да работят. Това променя изцяло ландшафта. Представете си колко жилищни сгради трябва да бъдат построени, за да могат да бъдат Работнически да, работническите квартали. Ето това е един много ярък белек на това, което се случва с градовете. Но той е свързан и с някакви последствия. Превръщането на някои градове в доминиони неями в като черни дубки, които изсмукват всичко от периферията около тях и го прибират в рамките на тяхната територия, което естествено води до други последствия, които са негативни, както за измуканата част, там където вече не е останал, не са останали хора, така и за самия град, който трябва да се справи с всичко, което е приел на своя територия. Пак казвам, да го управлява в позитивен смисъл на думата. Разделението на труда, различните класи, работническата и тази, която управлява, всичко това е свързано с индустриалната повече неравенство. революция. Да. То всъщност не е случайно. Градските изследвания се зараждат в Чикаго в края на 19 век, когато mm. това е един двумилионен град и тези проблеми започват да Стават се по-ясни. Чикагската школа прави а, нещо като малка революция в сферата на а, градските изследвания, защото тя а, поставя човека, индивида, а, общността, а, индивида и общността в а, центъра на своите изследвания. И разбирането, че средата, в която се намира човек и общността, всъщност го формира. А, и взимно. Те взимно се формират. В този смисъл това наистина е някаква форма на революция. Разбира се, дори чикагската школа има Критики и в рамките на нея има различни полета, които, в които се поставя фокуса на тези изследвания. Но аз лично съм един от хората, които много често прибягват до а, теории близки до Чикагска школа, защото ми харесва начина по който обяснява. Дава обяснение за много. За много. Спишва индустриалния, модерния град и проблемите на модерния да. град, защото модерния град, реално индустриалния. Да, да Или социалистическия всъщност, според някои изследователи, соци... модерността, може, капиталистически и социалистическия град са два вида модерен град. Различни, защото социалистическия град е град, който се управлява от, да кажем, партията държава, държавата mm -hmm. партия. Там ежедневният живот, дребната политика, гражданина почти отсъства в града, той до голяма степен е формиран, буквално някои градове, като Димитров град в България, и той е построен, <laughs> едно поле, на което е построен град, за да, материализиране да бъде граф, е материализирането на, на, на градовете, нали, нещо, което а, днес в повечето западни общества не се случва, ние не строиме градове по този начин. Както индустриализацията довежда със себе си нови проблеми, неравенства, работнически квартали, конфликти между различните етнически групи, така и глобализацията пък като че ли още повече изкристализира тези проблеми. Да, тя ги изкристализира. Харесва ми тази, тази дума. Тя не ги създава. Mm -hmm. Това е много важно, защото много често сме склони да приписваме а, отговорност и на глобализацията, и на миграцията, и на дигитализацията, отговорност за отношение на някакви социални проблеми, които съществуват. Те не са породени непременно от тези феномени, но със сигурност на, те, на техния фон ясно се вижда къде е съществува проблем. Така беше и по време на COVID. Там а, а, дистанциите в а, а, разделението между бедни и богати, тези, които имат достъп до вода, и не тези, които имат интернет, за да учат а, виртуално в къщи или нямат, много ясно се видяха. Mm -hmm. И колко сериозни всъщност са тези големи различия. Те не се появиха по време на пандемията и на локдаун. Те съществуваха и преди това, те съществуват и днес, но тогава. Бяхме в състояние кристално да видим за какво става въпрос. По същия начин и с глобализацията и с другите проблеми, когато говорим за градовете. Да, Урих Бек говори за рисковото общество още от 80-те -90 и 90-те години. Пък това, за което говорим, можеше много добре да се приложи в контекста на COVID. Да, да, да. Но пък глобализацията създава и нови видове градове. Така е, да. Градовете, трябва да кажа, че градовете може би са първите а, актьори на, на глобализиране. Още по време на средновековието връзките между градовете са били. Транснационални са били трансконтинентални. Още тогава започват да се зараждат тези глобални пътища и пътеки, които много сме склонни да смятаме, че са някакво откритие на 21 век, те въобще не са. Той глобализацията въобще е нещо ново. Въобще, ли? Не? да. да, да <съща> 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 Очевидно е малко по-критични към по-ортодоксалното, нека да кажем, възприемане на някои неща. Но така и по отношение на глобализацията на градовете. Днес, пак казвам, у нези градове, които се умяват да капитализират в позитивен смисъл, Възможностите, които глобализацията им дава: например за интернационализация, за връзка помежду им, за намиране на таланти, за набиране и привличане на таланти на тяхна територия, инвестиции и всичко друго, което си представяме като позитив за един град, те са успешните градове. Те са онези градове, които някои сме свикнали непременно да ги наричаме мегаполиси, нали, не непременно мегаполиси, това означава определен брой жители на територията на града, но това са градове, които се възприемат като хъбове, като портали през които наистина минават огромния поток от капитали в финансов, човешки, интелектуален смисъл, наистина концентрират и преразпределят дори не само за собствената си, казвам, в, в контекста на между международен план, не просто за тяхната държава и във връзката с градовете, които те имат, а глобално за целия свят. Вие ги разделяхте и в книгата си точно на а... Глобални хъбове, мегаполиси и градове-портали. Точно така. Като Това не е моя категоризация. Един от големите институти, които работи в сферата на градовете, прави тази типологизация по-скоро да наречем. Като е много важно да имаме предвид, че това не означава изключващ характер. Тоест Истанбул, то е едновременно мегаполис, но и град-портал или Токио. Много често те съвместяват в себе си различния профил на тези категории, които, пак казвам, са определени спрямо профила на градовете и характера, който те имат. Аз бих добавила, че това са типично постмодерни градове, в които no. сега след индустриалния, модерния град се наблюдават някои интересни процеси. Например, см център периферията, която е типична за модерния град, вече не е толкова ясна. Завръща се интерес към природата. Да. Е. Баухаус, нали, това може да го видим и в архитектурните течения. Така че това са едни, пак и глобализацията и разпространява тези Absolutely. Абсолютно. Трябва да кажем, че това, което вие описвате, то много повече отива на европейските градове. Да, да. Много повече отколкото на градове, които са в Америка или в Азия. Това е поради спецификата на европейския град, който се отличава от останалите на европейския континент като цяло. Тук градската мрежа е много по-гъста, градовете се намират на много по-малко разстояние един от друг, сравнимо с други места. Отколкото, например, в Штатите. В Штатите. Огромно разстояние. Абсолютно. Тук големите градове има един такъв термин, че са на разстояние град на 45 минути. Връзката между градовете може да бъде, между големите градове може да бъде 45 минути. И другото, което е много характерно за Европа е точно това взаимодействие между града и периферията, между големия град и други градове, които се намират около него. Едно, нарича се за вземане на пространство, няма, точна, няма точен превод на български язик този термин, но идеята е по какъв начин един град би могъл да се възползва от ресурсите и даденостите на някой, който се намира в негово съседство. Големия град от малкия град, малкия град от големия град. Най-елементарно са да, да живееш в един град и да работиш в другия, но това е буквално фигуративно най-елементарно, защото а, взаимодействието между градовете може да бъде много по-сложно. Това се случва преди всичко в Европа, в европейската градска мрежа, която и не се и характеризира с толкова много извънредно големи градове от големите мегаполиси в Европа. От може би има два, Париж и Лондон, mm -hmm. нали, останалите не са толкова а, големи, по-скоро малки градове. Това е една друга тенденция, които, както казвате, вие поради характеристиките и на индивида, на съвременния човек, който започва да търси нещо, което е по-близко до природата, нещо, което е по- с по-забавен ритъм на живот. Има много хора, които започват да се изнасят от големите, столичните градове, които пък са съвсем различно нещо от останалите големи градове, и да търсят възможност за реализация и за живот в други градове, които са по-малки, средни или в периферията на някои от големите градове. Бягат от лудницата, така да се каже, в една по-спокойна среда. Да, забелязах в книгата ви, ви описвате различните тенденции. Във връзка с урбанизацията е, че в Европа реално за последните години не е чак толкова засилена урбанизацията, за разлика, например, от градове в Азия. Да, това са различни процеси. В Азия става въпрос за голямо нарастване на големите градове. Градовете започват да растат количествено и като бройка, като брой хора, които живеят на тях и като брой градове, които стават големи градове. Докато в Европа това не означава, че градското население не нараства то продължава да нараства, но просто не е с този експозиционен а, ритъм, в, с който се случва това в Азия. И става например. въпрос за градове, които имат над 10 милиона население. Нали? Да, Което... Точно Аз дори така. не мога да го осмисля. О е отвъд нашата е европоцентричност. е, да, е отвъд нашата европоцентричност. Ние сме много а, европоцентрични хора. Да. да. Смятаме, мерим с нашия Аршин, се опитваме да премерим останалия свят. Няма как да се случи, защото просто това не е вятната е важна, защото тя се опитва да Точно деконструира така. тази Европа. В Точно така. Но а, всичко това, за което говорим, поражда много проблеми, защото тези големи градове, макар и да са съсредоточия на много талантна, има толкова много разнородни групи, че те срещайки се, а, ще това най-вероятно ще доведе до някаква иновация. Но в същото време, появата, това е още от индустриалната революция на работното време, Довежда до появата и на свободното време. Появата на свободното време, довежда до появата на консумацията и на консумативната култура, която в постмодерния град вече а, до, до крайния предел а, може да се наблюдава. И това довежда до генерирането на много замърсяване. Да, това е едно от най-големите предизвикателства пред съвременните градове. Тежестта върху градската екосистема, върху и не само градската екосистема. Защото града не е остров, изолиран от всичко останало. Той, е, както си казахме с вас, е свързан с обикалящия го свят. И ние си казваме, например, ето сега София има проблем с мръсния въздух. Усещаме му вкуса, опитваме го <laughs> на вкус и аромат. Критикуваме градската управа по отношение на това, което се случва в София, защо е това качеството на въздуха, но трябва да имаме предвид географските специфики на града, mm -hmm. близостта му с други градове, които също продуцират. Въздух и въздушните, мръсен въздух и въздушните течения ги понасят към Софийската, а, Софийската територия. И така така, че действително натоварването на градската екосистема от гледна точка на броя на хората, които живеят на нейна територия и на това, което те генерират е много голямо, но не трябва да го мислим като изолирано нещо, което града е. Първо виновен, че съществува и второ извънредно самостоятелно способен да се справи с този проблем. Това също е специфика на осъзнаване за градските политики, защото по някой път онова, което се случва в градовете надскача неговата административна юрисдикция. И за това има стремеж към унифицирано градско развитие, каквото европе, каквито са европейските политики и визии за бъдещето на градовете. Не съвсем. Това не е точно унифициране. Да кажем, по-скоро да го наречем стандартизиране, да. нещо в този дух. Полагат се параметри, които трябва да се следват с. Ясното съзнание за сложността на спецификата, на индивидуалната специфика от държава до държава и съответно от град до град. Защото не е възможно да се опитваме да управляваме това разнообразие по един и същи начин. Трябва да има някакви сходства, към които се стремим. Ди имаме mm. пред локалните задължително. Да да. А да поговорим малко повече за градовете на бъдещето, за европейските визии, за и политики за тези градове, а пък и изобщо за, за отворените градове, за умните градове, за зелените градове. Какви са тези градове и какво обещават? Да кажем, че града на бъдещето, да, да започнем от там, защото той ще отключи възможността да мечтаем за отворени умни, зелени, дигитални и всякакви други градове, които съществуват визии за едни такива градове. И във визията на Европейския съюз, и във визията на други големи международни организации със сигурност, онова, което е мантра, е устойчивото градско развитие. Устойчивото градско развитие е основата, върху която трябва изтъпват всички останали визии за отворен, дигитален, зелен град. Не е възможно да мислим управлението на бъдещите градове, без то да бъде разбирано през призмата на устойчивото развитие, която означава да имаме едновременно економически и социален прогрес, без това да бъде за сметка на, на екологичните културни дадености в съответния град. Няма как това да се случи. Не можем да мислим политиките на града по друг начин, освен холистично. Не можем да си представяме управлението на транспорта а, изключително като инфраструктура или като а, някакви еко-характеристики, или като дигитализация на транспорт. Всичко. Транспортната политика на града трябва това е виш пилотаж, но е необходим, трябва да бъде разглеждана по този начин. По същия начин за всичко останало в града, за публичните пространства, за зелените площи, за, за всяко едно нещо, то трябва да бъде мислено през призмата на устойчивото развитие, устойчивото управление. И тогава вече можем да говорим за отворените градове или за, както казахме, за зелените, за умните градове и така нататък, които са едни визии за това какъв би бил какъв би могъл да бъде някой от бъдещите градове, не всички градове. Не всички градове могат да бъдат отворени градове. Отворени градове в концепцията, която е популярна, означава градове, които са в състояние да привличат чуждестранно население, чуждестранно само миграционно население, и да го превършат в ресурс и добавя настойност за тяхното развитие. Това е това е като магия. Да, да можеш да, да избереш, да, да, си, да си атрактивен и да привлечеш унези, унази външна помощ в лицето на а, в чуждестранно население, която да дойде в, точно в твоя в град, да реши да живее тук, да се реализира и да работи за неговото, за неговия просперитет. Наистина звучи като магия, особено в контекста на все по-набъбващия национално-популистски дискурс в България и заобщо такава концепция за миграцията като ресурс, за отвореност, приобщаване. Възможно ли е в градове като българските? И това е като... Има една дилема, която казва дали а, глобализация или любов към а, човечеството. Възможно ли двете да съществуват едновременно? Има една такава философска... Не мога точно да е... Сега на, на Цветан Тодоров има една книга, в която той се занимава и не е само той, той на базата на други големи известни философи, Русо и така насетне, прави такава предпратка. Дали едното не е за сметка на другото, възможно ли двете неща да съществуват? Това е философско разсъждение. Защото реалността е. А реалността е, че имаме, че имаме глобализация, имаме миграция и в същото време имаме тази вълна на национал-популизъм и не е непременно национал, не е непременно нали, това, което с вас и преди вас и говорихме да бъде непременно крайно десен или крайно ляв. Популизъм, който се занимава с какво? С това да инструментализира човешките страхове. И да ги превръща в наративи, които. Наративи обаче създават. Те не са паралелни вселени, но създават някакво усещане за реалност, което не е. Това е някаква фикция. Това е някакво създаване на реалност от думи, което е опасно. Но то е нещо, което вярвам, че съществуват антидоти, това нещо да бъде преодоляно. Да, ще си поговорим по-късно и за ролята на образованието и за локалния контекст да. след малко, за локалните реалности. Но да кажем а, сега да, да очертаем какви най-общо са а, европейските политики в, а, а, в контекста на проблемите на съвременните градове в Европа. Каква е, а, е целта на Европейския съюз? Аз ви казах, това, което е мантра, е устойчивото градско развитие. Устойчивото градско раз, развитие. По-скоро, как, чрез какви точно политики Европейския съюз иска да постигне тази цел за устойчивите градове на бъдещето. Например, по отношение на Зеления пакт, който у нас все още звучи много абстрактно. Той е той е абстрактен дори на европейско ниво, той трябва да бъде преведен. С, с голям интерес, съвсем случайно попаднах на една обява за това как малък български град кани гражданите на поличен дебат във връзка с това как зеления пакт, зелената сделка ще се отрази на този малък български град. Бях много впечатлена от подхода. <laughs> Но това е пътя тези големи абстрактни неща, които ни звучат абстрактни, защото те са далеч от нас, те са написани много хубаво в едни документи, как да се превърнат в реалност, ако не ги обяснат на нормалния човек, на нормалния гражданин, какво точно е следствието от това нещо, няма как да се превърне в политика, защото то само по себе си не е политика. И сделка не е. Това са отново някакви насоки за това как да се справи европейската общност, как да постигне една обща цел. Е, една от тези цели е до 2050 година да има нулеви въглеродни емисии. Ние все още строим мини. Да. Изселваме селища и строим мини. Да, така е. Това е много амбициозно. А всъщност да? за мините е до 2030 година. Той имаше и излизането на двигателите с вътрешно горене до 2023, до 2035. Сега да не, да не навлизаме. Има някои неща, които. Да казвам, това е като философията. Едно е какво си представяме да бъде, едно е реалността, кое реално може да бъде постигнато. но това не означава, че трябва да си поставяме високи цели, защото само ако се стремим към тях, вярвам, че можем да постигнем голям напредък. Ще видим как ще бъде преведена европейската зелена а, сделка в реалността, дори на българския град. Защото през градовете, през градовете е най-прекият път, по който може да бъде постигнат напредък. По отношение, например, на зелените политики, постигането на зелените политики. По-голяма част от населението, това не е клише, то е факт, нали? живее в градовете. Така че. Като цяло властта се, се концентрира в градовете, протестите са в градовете. Точно, не, знам, не съм чувала за протести в села. Е. Сигурна съм, че има. Просто не, не ги познаваме добре тези примери. Другите са по-ярки и по-лесно достигат до нас. Но както започнахме а, епизода, именно градовете са сърцето на демокрацията и, и интересен въпрос е как се случва това изместване на ролята на местната демокрация в последните колко, може би 100 години или 50? В каква посока? А, на припознаването на градовете като все по-важни за взимането на решения и ролята на, на местното управление, на самоуправление на градовете. Да. Е, това е едно завръщане на махалото, ако по фуко Връща ли се махалото на часовника назад, защото къде се ражда демокрацията? Няма нали се ражда в града? Старите градски Да, Разбира се, в Полесния град, то няма нищо общо с нашия град, но все пак мащаба. Би могъл да бъде в някакъв смисъл съпоставен с днес съществуващи градове. Местното, местната власт е най-близката до гражданите. Напълно естествено е през нея, през нейните институции, например, да се случва основната гражданска социализация, политическа социализация на хората. Отново през нея бих казала, се руши и се гради доверие, включително по отношение на националните институции и европейските институции. Представете си, не го живеем. Ако дори в собственият ти град, в собственият ти квартал, не могат нещата да се случват добре и ти си недоволен и нямаш комуникация с властта, ще го наричам властта, за да е по-голямо, -по нали? по-обобщаващ -по образ, какво остава да си представяш, че ще можеш да промениш нещо в националната политика или в европейската политика? Ние с вас си говорихме, че не са популярни почти никакви от заложените в българското законодателство форми на гражданско участие в местното самоуправление. Аз, когато четох главата ви за местното самоуправление, дори аз си, сама си признавам, че за някои никога не бях чувала. Да, заложени са някакви неща, които на теория звучат добре и може би биха имали някакъв ефект, действително, върху участието на граждането в взимане на решение и правене на политики. Обаче ужасно малка част от гражданите го знаят. Защото едно нещо, за да се случи, трябва да имаме инфраструктурата, трябва да имаме законодателството, трябва да имаме мотивирания елит, който да иска да прилага това законодателство или да го напише. Комуникация също. И трябва да имаме граждани, които да го потребяват. Трябва да имаме граждани, които да имат желание да го правят. Да употребяват възможностите, които са дадени. В нашия случай. Липсват. Но това трябва да кажа, че не е само за, за нивото на града, защото всичко е свързано. Аз за това непрекъснато казвам многопластово, холистично, неизбежно. Не защото трябва да му придаваме някаква важност, а защото реалността е такава. Имам един курс, който се занимава с европейска гражданственост, европейско гражданско участие и питам студентите, вие знаете ли по какъв начин може да повлияете върху политиките на Европейския съюз? Знаете ли, че има начини по които можем може, да, може да, да им повлияете? Не знае. Европейска гражданска инициатива. Mm. Един от сто е чувал. Няма да задавам въпрос, колко, колко хора са взели участие или са подписали петиция. Всичко това е свързано. Бихте ли обобщили какви са различните начини а, за гражданско включване по отношение на местното самоуправление. Може би всъщност да започнем с какво точно е местно управление, как го дефинираме. И какви са му характеристиките, и после да преминем към а, различните форми на повлияване. Много са сложни формите на повлияване. Иначе, местното самоуправление, пак казахме, това е най-близкото ниво на управление до гражданите. Ние го възприемаме най-лесно през Общинския съвет, Общината на Общинския съвет и Кмета. Това са ни референциите а, по отношение на местното самоуправление. Това е една от най. А демократичните форми на представително управление, избират се представителите на местната власт, кмета, общинските съветници, нали, много хубаво, на много места, не навсякъде по света, но ето тук в България нали, дори имаме този мажоритален елемент, в който си избираме конкретно кандидата и за общински съветник, и за регионален кмет, и за а, кмет на общината, така че пак казвам на теория, всичко изглежда като да е добре. Въпросът е как нещата се случват на практика. Ето тук е проблема. Другата част на местното самоуправление също е изключително важна, защото нали, града се конструира не само отгоре, но и отдолу. Точно това ще да кажа. Това е другото, което всъщност е големия проблем. Не само в България, навсякъде по света. Това е отдалечаване на гражданите, които а, последните десетилетия някак си са откъснати от този процес. На управление. Те се едно не са една от, един от ключовите актьори в формирането на взимане на решение, направенето на политики. Те са нещо, на което им се спуска онова, което трябва да се случи. И това е големия, голямото предизвикателство през съвременните общества. По какъв начин да можем да интегрираме отново всички в този процес, защото иначе ефективността е много ниска. Това да вменяваш на някой да прави нещо или да има поведение, в което не вярва, очевидно, на практика. Не води до добри резултати. Да да обобщим, какви могат да бъдат формите неправителствени организации, доброволни на граждани. Да, биха могли да бъдат. Естествено. гражданският сектор може да бъде институционализиран под някаква форма, нали, с неправителствени организации, и граждански организации. Но, но би могло да бъде и индивидуално включване, може да са квартални съвети. Може. Всичко това е възможно. Въпросът е, какво на практика човек припознава да бъде част? А ние, това, което наблюдаваме като анализатори, е, че човек все по-малко разпознава да бъде част от каквото и да било. Mm -hmm. Човек не желая да се ангажира с такъв тип а, дейности. Той не вярва, че би могъл да има някаква, някакъв смислен, придаден, придад, някаква смислена придадена стойност от неговото участие. То бива формализирано. И това е, би казал, че това е греха, ако се върнем конкретно към а, българския случай на българските власти. Защото Имаше някаква вълна на интерес по отношение на обществени обсъждания, участие и така нататък, но хората, които участваха в тези обсъждания, виждат, че това е формализация. Прави се обществено обсъждане, защото трябва да има обществено обсъждане, а не защото това, което е казано като довод, като аргумент, като критика или като препоръка, реално след това ще бъде отразено в съответния законопроект или в съответната инициатива или нещо друго, което отдалечава. Гражданите от политическото. Имаме на теория едно, на практика друго. И като си говорим за тези разминавания, аз сещам и за един друг много сериозен проблем, а именно този с децентрализацията, която да. доколко се случва у нас и с финансовата, фискалната независимост на делните да. общини. Е, това е нали, голямото, голямото недовършване на български. Един от, от големите неща да, след 89-та на прехода е на практика децентрализацията. Децентрализацията има различни измерения. Тя може да бъде политическа, административна, нали, фискална децентрализация. Във всеки един от тези смисли, у в която в българския случай имаме все още какво да направим е фискалната децентрализация. Все още общините ни са изключително зависими, много силно зависими от националния бюджет, което по някой път връзва ръцете на властите, да не могат да, да, да свършат това, което обещават, но той си представя, че да той е парадоксално. Обещаваш някакви неща, печелиш на б... мажоритарно на базата на някаква политическа програма за това, което искаш да направиш, а всъщност за да направиш това, което си обещава и за което са те избрали, зависиш от някой друг, който трябва да се съгласи, например да ти делегира съответния бюджет. Има малко недомислие в. Това, но то е свързано с, общото, с общата финансова ситуация в страната, с зависимостта и на националния бюджет от местните приходи и обратното по същия начин. Тоест, нещата са много обвързани. Аз не съм икономист, за да мога да обясна как реално това нещо трябва да се случи, но това, което чета като анализи и като препоръки на хора, които разбират повече от мен, е категорично, за да бъде извървян този преход до край, че трябва да се случи такава децентрализация, не само политическа и административна, но и. Фискалната децентрализация. Разбира се, когато си говорим за местно самоуправление, специално в българския контекст, може да се сетим за много проблеми. Сега, понеже се намираме в град София и сме софийски граждани и двете, няма как да не си поговорим и за София в навечерието на местните избори. Uh, между другото, точно преди епизода, така, uh, мернах един брой на капитал от миналата година, от uh, 2022, uh, който се казваше София, изгубения град. И там имаше една статия, която много добре описваше проблемите на София. Даже ние засегнахме някои от тях, като мръсния въздух. И uh, но това не е свързано само с uh, това, че София, местоположението на София спрямо от други градове и за това, че София се намира в Кутуловина. Но с такива проблеми като а, недообмислено строителство в южните квартали, например, които спират циркулацията на въздух от Витуша. Липсата на, на детски градини, а, липсата на, на качествена инфраструктура, пешеходни зони, защото имаше опити за. Обособяване на нови пешеходни зони, които пък не се припознаха, защото няма... асфалтовата покривка си остана същата. Нали? Тези неща също са много важни. И някои от тези проблеми могат да се оправят. Например, транспорта. Лошата инфраструктура трудно може да се оправи. Презастрояването май невъзможно да се оправи. И остава въпроса сега след тези местни избори. Може би не е толкова важен въпроса. А, за, за прогнозите, а, а за това, как, как ще се справи този човек, който бъде избран за всичко това. Ще се справи ли, то е. Не е обречена кауза. Има много неща, които могат да се направят за столичния град. Той пак казвам, не е представителен изобщо за градовете като цяло в България. София е така както и други европейски столици, то е изключен от останалото правило. Тя е с... Столицата е с специален статут, с специален бюджет, с специално райониране и така насетне. Но има наистина много неща, които години наред не биват правилно адресирани и те тежат на гражданите. Няма да сега той почти е клише да говорим за детски градини, да говорим за транспорта, който така и някакси не може да се напасне, за това, че не се търси дори помощ от страна на изкуствен интелект, който може би би могъл да пресметне по-добре графиците на някой автобус и вече малко по-добре сякаш са нещата през последните една-две години, отвъд критиките и върху реформата нали, с билетите на градския транспорт и така насетне, но има наистина много неща, които са свързани за мен са особено лични и важни, например, с публичните пространства в града, с свободното време, защото си казахме работно време, свободно време, какво правят столичани в свободното си време? Къде са тези публични пространства, които можем да споделяме заедно? Градинките между блоковете или Южния парк, или кое? Нали, има, много други, има много други начини, има много други модели, които могат да бъдат последвани. Като добри практики, за да може нашия град да стане по-приятно място за живот. Аз съм се изненадвала един град, който вие сега ще опознаете още по-добре, За Виена, съм се впечатлела, как е възможно там да се строи цял нов квартал и първото нещо, което да се построи, да са улиците детската градина и училището преди да е построена която и да е жилищна сграда на това място. И си казвам защо в България това е невъзможно в София, нали? не се случва. Не познавам всички български градове и примерите на управление. Има някои, които съм сигурна, че са. В, в пъти по-добре, затова няма да ги критикувам. Критикувам града, в който аз живея и виждам как се случват нещата и знам колко време съм кандидатствал за моето дете за детска градина и колко пъти не е било прието в Държавна детска градина. Така че изживявам част от дефицитите лично, персонално. Затова има различни стратегии за справяне, като родителските кооперативи, които. преследват моделарската да. си теза. Еми, да. Когато така една врата е затворена, намираш начин да да влезеш от друга страна, от друго място. Но пък наскоро бях в Димитров град, понеже го споменахме. А, ето това е пример за град, който като се го измислили, понеже там въздухът се знае, че ще бъде мръсен заради многото заводи и работнически град е все пак. И аз бях впечатлена, че наистина между блоковете навсякъде има много зелени пространства и много малки площадчета, които са много подходящи за манифестации. Да. Разбира се. Да. Е, а, по същия начин, както се възхищавам на Виена, която печели за поредна година а, първо място в заград с най-добро място за живеене в Европа, макар класацията да не е съвсем съвършена, да кажем, че има много обективни показатели, по които града печели. И също като вас се впечатлявам на, понеже посещавам по-често, на хубавите зелени площи между блоковите пространства, начина по който е уреден кварталния живот. Това е много важно, защото има някои хора, които основно живеят с квартала си. Нали, да, тук... и никога не го напуска. Да, да, това е истината. И как кварталите са родени, дори тези, които са в периферията на града, могат да изглеждат добре, да бъдат приятно място за живот, да бъдат хубави предгради, в които човек да иска да живее, а не удалечени, изостанали места, които трудно се свързват с центъра на града. И е, е много впечатляващо. Погледнете от самолет в София и Виено. И ще видите, че всъщност в София, която е била зелената столица на Европа, има страшно много зелени пространства между и междублокови пространства. Обаче те не са уредени, те не се стопанисват по този начин. Защото това отново е въпрос на подход в управлението. Как ще стопанисваш междублоковите пространства? Дали ще го превърнеш в малък парк, пешеходен и ще бъде паркинг на колите, които са в... на хората, които живеят в съответния блок? Клиширано е, обаче, именно корупцията е голяма част от тези проблеми. Не споменахме изкуствения интелект, ами това е приложено и в тикет системата в София, обаче информацията явно не се събира или не се анализира качествено, защото няма много промени. Не мога да кажа. Знам, че има хора, които много се стараят по отношение на това, имат желание да променят тикет системата, билетната система, да я оптимизират, да я направят по-добра, по-чесна. Но решенията се взимат на едно друго ниво. Да. Аз съм била е консултант на Столична община и знам какво нещо сме предложили на Столична община, как тя го е разгледала и какво е взела предвид или по-скоро какво не е взела предвид от него. Дори и да е анализирана тази информация и да е дадена, все пак а, взимането на решение и превръщането му в някаква политика или практика е въпрос на лидерска воля, на, на управленско решение. Имате ли някакви прогнози какво ще се случи сега на изборите? Много е трудно. Така да казвам, София не е представителна за местните избори. защо тези местни избори няма да бъдат класически. Те никога не са, защото в България местни, местният избор е лакмус по отношение на националните избори и не само. Това са бастиони, които се завземат <свят> по време на тези избори и след това имат определящо значение по отношение на а, спечелването на гласове и подкрепа на национални избори. Така че тук битката е невероятна. А, ще, бъде много, ще бъде много интересно. Отвъд всяка политологична теория, защото Практиката в България е много различна. Много ми е трудно, но с голям интерес. Следа обявяването на кандидати, поведението на кандидатите, не само в София, и в други населени места, защото с любопитство следя по какъв начин това ще се отрази върху дълбоката политическа криза, в която е България. Ние сега стискаме пауза и имаме 3 месеца правителство, нали. Крепим се, крепим се, крепим го, крепим го това невероятно. тая невероятна формула, която в момента имаме тук на български терен, наблюдаваме наистина, с голям интерес, с, с а, а, така професионален, но и гражданско вълнение, защото тази нестабилност тя не се отразява добре по никакъв начин на, на никой. А, но местните избори са много свързани с а, а, тази а, политическа криза и или ще стабилизират нещата или ще разтресат още по-дълбоко български политически живот. Така че ни предстоят, наистина една есен, много интересна есен предстои в много отношения. Надяваме се на една положителна промяна и продължаваме да следим битката от да. София. Да, да, да. И предлагам да завършим с... този разговор с нещо наистина не много положително. Ролята на образованието, когато си говорим за градски политики, за осъзнаване на ролята на всеки един гражданин да участва в процесите на вземане на решения, а именно школата политики и иновации на градовете, която ви организирате за трета поредна година сега в Нов Български университет, но аз също съм имала възможност да участвам. Вие сте алумни на да... школата. Да, <съкълзвам> <съкълзвам> И знам колко е хубаво, но сега малко завиждам на новите участници, защото има едни интересни нововведения. Не може да си представите какво сме замислили, затова казвам, че сента ще бъде много интересна за мен и заради тази школа, която предстои през септември. Тя за тази година ще бъде по-дълга. Има един екстеншън, както се жегувам с участниците тази година. Има международен елемент, защото ще отидем да видим как се управлява един малък немски град, богат немски град. Той е много трудно съпоставим с който и друг малък град, например, в България, защото ще видим и малки български градове, малки средни български градове в България как се управляват. Но така да е, ще има три седмици на голяма динамика. Ще бъдем в Констанц за една седмица, след това в София. Ще посетим Симитли, ще отидем на стади визит в Симитли, ще посетим Своге, отново, за да видим как се управлява успешно, по-успешно, един български град ще посетим различни квартали в София, това също е нещо ново. Ох, се Планираме <същ> да направим обиколка на Люлин, защото. Да не биде и с Бохемска София. С хората, които организират Бухемска София, да. Така че предстоят ни са много интересни неща. Ще има за храмко, ще си говорим за а, споделена економика, солидарна економика, ще си говорим за зелена архитектура, ще си говорим за гражданско участие, как гражданите изграждат града отвътре, нещо, което в социалистическия град липсва, а нашия а, модерен град а, все пак от голямата си степен се изгражда от неговите граждани и трябва да бъде така. За да бъде устойчив, успешен, обичан, харесван, да се развива. А, така, че такива неща ще си говорим с а, колеги, които са а, тази година отново около 30 души, както винаги, от всякакви специалности, което прави атмосферата невероятна, несравнима тази интердисциплинарност, не просто към разбирането за градовете, защото самата школа по амбиция е интердисциплинарна. Ние не разглеждаме града само от политологична гледна точка, от социологическа, от антропологична, економиката на града, екологията на града, архитектурата на града. Всичко това има лек които говорят по всички тези теми, но и самите студенти, вътре в групите, в които работят. Има хора, които са финанси, тази година маркетинг, фотография, интериорен дизайн, политология, международна политика, архитектура, антропология. Просто изключително богатство, вътре което надскачаме представите, когато сме мислили каква да бъде школата. За това какви хора се интересуват от това, какви са политиките, иновациите за градовете в 21 век. Страхотно. А, но преди да завършим, само последно нещо, да, защото споменахте си митли и савоге, а, като добри практики. Това е интересно, защо. Не е непременно като добри практики, като... Като, места за анализ. като места за анализ. Да ги посетим и да видим как функционират. Дали има добри практики или има лоши примери. Защото може да се окажат и двете неща. Ние отиваме там неутрални. Не е непременно. Не съм си изразила правилно. Отиваме там, за да видим как функционират тези градове. И това е голямото богатство. Както отиваме, да видим и Констанц, който е в Германия по същия начин. Да видим М -м -м. отвътре как функционира един с, с, с представата за богат и добре уреден малък немски град. Пожелавам много успехи на школата и ви благодаря за този чудесен разговор за града, за бъдещето на градовете. И се надявам повече хора, млади и стари, да осъзнават ролята на градовете в 21 век, защото виждаме, че именно местната демокрация е бъдещето и на демокрацията като цяло. Категорично. Благодаря ви и аз за поканата. Беше ми много приятно да си говорим. Благодаря и на Европейския корпус за солидарност, за подкрепата. И а, ви казвам чао. Закривам този сезон. Това е края на антропологика, но е и началото на разширяването на проекта Антропологика. Ако този епизод ви е харесал и сега сте попаднали на тази рубрика, може да се върнете към старите и да видите темите, за които споменах в началото. До скоро!